приятели, аз съм Елена. Днешното видео ще направим едно клипче с една обладана кукла. Никога не съм правила такова нещо, нека да видим дали е истина или да не е истина. Аз съм си подготвила една книга, т.е. един тефтер пълен с разни работи. Намерих го в изоставената сграда на самата кукла. Ето това беше нарисувано. Аз го гледах и гледах колко странни неща има тук. Това прилича на лодка. Вижте. Това мисля, че е книгата на Хорерор. Не се съмнявам много. Мисля, че е книгата на Хорерор. Няма 100%. Мисля, че е книгата на Хорерор. Тя трябва да изглежда подобна на друг начин. Моля ви се, тук това не го гледайте. Ето. Това намерих от страницата е скъсана. Това изобщо не е мое. Тук пише някакви страници. О май гад. Явно куклата е писала тези числа. Вижте. Колко е брутално. Всичко е брутално. Вижте тя какво е рисувала тук куклата като малко. Вижте. Леле, колко хубави неща. Вижте тук колко е хубаво и готинко. Леле, мале, това е дъвка, бомбони. Сърцица. Мале, тази кукла дизайнер ли е? Какво е? Художник ли е? П и Е. Apple. И една много готина снимка с никакви неща. Олеле. Има звездички също. Това не знам какво е, сигурно е букет някакъв. Има една картинка с сърчице. Вижте, е много сладка с сладчици. Сигурно е направено специално за мен. Не мисля така. И другите страници са празни. Това само да кажа, че... Да видим коя е първата страница. Нека да извадим куклата и нейните бижута. Аз само да кажа, че тя имаше и бижута. Имаше много бижута. Ето я нашата дами и господа. Ето я, можете да видите. Ето я, дами и господа, куклата. Тепете, аз съм куклата, Бони. Да, ако знаете, аз я кръстих така, Бони. Да, сега взимаме нейните бижута. Аз си ги оставих в палетката. Само да се пали. Това е едно нещо, което ще изистираме куклата. Значи, бижута, асистиране, дневник, кукла, топчо. Ой! Ау! Отрасках си. Не, че те наказва, мама. Мали си скин да викаш, разваля си ме блога. Амаха. Пу. Една смешка за малко драми. Не казвах, че има. Не казах, защото не знаех. Айде бе. Като ти тъпи телефония, снимай хубаво бе, да видя хората бе. Абе снимай бе, като ти казвам бе. Така, стига с повече драми. Ето го бижуто. Нека аз първо искам да започнем от бижуто. Вижте, тук има нещо. Той има картинар, ама знам как да го добра. Е така, има си ключ. Вчера го... Ора, вижте колко е сладко вътре. Оле! Има гривнички някакви. Вижте какви Мали. Ма стига си викала, разваляш ми бъга. Ето, още една гривничка. И тук пише Г и Е, а тук пише Е. Значи,
Г с розово, Е с лилаво, тук още едно Е, ама обаче с синьо. Не знам какво. А тук вече идват прекрасните моменти. Ето ги гривничките с бомбончето и Мики Малчетата, и коронките и мидичките. О, леле, вижте тази специална гривна, Мари. Много я харесвам. Вижте каква кристална гривна. Има и това. Алцате. Такова звън. О, леле, тази куколка. Не ги върши в човек. Малко пък да натръпвам. О, леле, майчице мила. Те са усукани, чакай да ги разтелиме, че са усуканите. Чакайте хора, защото са наистина усукани. Ето. Вижте какво има. Златно. И то с мида. Няма да го дам това на никой. За мен си е. Аз съм да ви кажа, че куклата мирише на преди 100 години. Много яко ми седи. Вау, той има още. Някакво лилаво ключе. Има обички! Олели! Има обички. Да, има обички. Тук някой път ще ме виждате често тях. И ето го ключа. Нека сега да го тестваме. Така, прибираме всички бижута. Абсолютно всичките бижута. Така. Така. Ой, леле. Сега това. И отгоре това. Нека да го тестваме. Това аз разбрах, че може само да се включва, но не и заключва. Ой! Защото намерих една бележка. Там пише, можеш да заключиш катинара. И аз викам, какво е това? И ето. Чакай, не така. Вижте сега, един трик. Нали виждате, че сега е затворено. Трябва да е ето тук малко отворено. Мушкаме го. Ето в тази малка дупчица. И виждате ли? Ето тук. И го мушкаме. Сега гледайте. 1, 2, 3. О май гаш! Аз ви казах просто. И очаквайте час 2, защото не ми стигна. И без това аз имам малко батерия. Имам 12% на телефона. Сами станаха 11%. А преди бях на 18%. И чао! Обичам ви! Целувки! Абонирай се за час 2, а ние правихме час 1. Май не сте разбрали. Айде бързо! Абонирайте се за канала, давайте палци нагоре и лайкове! Искам това видео да събере 600 лайка. Айде малко по-бързо, затваряйте ме! Аби, айде ме! Я мъкни ма. Какво ма зяпаш? Убава ли са? Кажи чао на хората. Чао! И се абонирайте за канала на Ленка. Показва. Абонирайте се за канала на Ленка! Чао! Добре, затварям, стига си викала. Чао!